Българският туристически съюз има нов председател. Това е организацията с 126 годишна история, която стопанисва 236 обекта в страната, в това число хижи, заслони, туристически спални, хотели, къмпинги и учебни центрове с общо 13 000 легла. Какви са амбициите пред новия председател? Сега ще попитаме самият него. При нас е Венцислав Венев, председател на Българския туристически съюз. Добро утро и добре дошли! Здравейте и поздрави на всички планинари от цяла България, които ни гледат в момента. Поздрави на планинарите! Благодаря ви, че сте при нас, господин Венев. Вашата основна цел е да превърнете Българския туристически съюз в най-авторитетната национална организация за социален туризъм в България. Как ще постигнете това? Всяка една организация, за да бъде успешна, тя трябва да има цел. И тази цел трябва да има и срок. Освен, че сме си поставили тази цел, аз съм си поставил и задача това да бъде постигнато в рамките на следващите минимум 5 години. Около 5 години. Задачите на тази организация са 4. Първата от тях е социалният туризъм и спортно-туристическата дейност на Съюза. За да се постигне тази задача, първостепенно значение е да имаме лиценз от Министерство на спорта, който е загубен преди около 6-7 години. По най-различни причини. Надявам се в най-кратки срокове да успеем да комплектуваме документи, с които да внесеме желанието ни в Министерството на спорта, да получим такъв лиценз, за да можем да отворим вратите пред европейските програми за нашите членове, туристическите дружества, туристическите клубове и, разбира се, самия съюз. Това ще да ви питам. Този лиценз до какво ще доведе? Какво ще ви подпомогне? От какви програми ще може да се възползвате? Да, в момента нашия съюз, въпреки големия авторитет, който има, въпреки дългогодишната история, която е над 127 години всъщност е историята на нашия съюз, създадена от Алеко и Иван Вазов, въпреки това в момента в незавидно финансово положение и организационно такова. Структурата на Съюза е съставена от клубове по места, които са обединени в дружества, в малко по-големите градове, с 134 дружества, почти всяко малко по-голямо село в България има си туристическо дружество и това туристическо дружество членува в Съюза, който е централното управление на туризма, на планинския туризъм в България. В момента финансирането се осъществява само чрез стопанисването на обектите, които са притежание или пък са дадени безвъзмездно и безсрочно за ползване от Съюза, който пък съответно ги е предал на част от тях са предадени на дружествата. Едно голямо перо за финансиране на Съюза е и 100 национални обекта. Това ни прави една национална организация, която национална организация няма аналог друга в България. Това са и основните причини, поради която очакваме в подавайки документи в Министерството на спорта за издаване на този лиценз и да получим такъв. И това би ни отворило вратите в различните инстанции, било на европейско ниво или национално ниво, за да участваме в програми. Какви европейски програми има? Най-различни програми. Примерно, ще ви дам един пример. Това е програма за маркировките на туристическите пътеки. Аз точно преди 3 дена се върнах от една такава среща в Македония, където бяха представени почти всички пешеходни и туристически организации. Казвам туристически, но те са планинарски в Европа, ги наричат повече. Където се реши България да бъде приета в един от тези международни съюзи, който контактува пък директно с Европейския съюз. Искам да ви кажа, че тези съюзи не са организации на Европейския съюз. Това са организации, европейски организации, с които Европейския съюз контактува с цел стандартизиране на маркировките, например, на категоризация на пътеките, категоризация на местата за настаняване по планините. Маркировката е изключително важна, само да кажем, да. Може да спаси човешки животи. Много е важно за планинските туристи. Да, за съжаление в България не е много добра ситуацията. Много организации рисуват по дърветата в момента в България, без да кажа, че цапат наистина, с най-различни спрейове, стандарти, които те са създали сами, което нарушава и
информационната среда. Така, а каква е устойчивата практика? Устойчивата практика е 10 на 10 туристическа маркировка. От двете страни бяло, по средата цветна лента, 10 на 10 сантиметра. Има и табели, има се точно определена стандартизация, по която работи Българския туристически съюз. Разбира се, и не само Българския туристически съюз. Не бих искал да кажа, че има и други организации, които също са наясно с стандартите за маркиране в България. Но освен, че трябва да изкараме този лиценз, за който говорим, съюза е изключително важно значение за цялата ни структура, икономика и обществен живот в България. Аз не случайно казвам социален туризъм, но той е свързан с много спортно-туристически дейности, за което ни е необходим този лиценз. Освен това, Българският туристически съюз има изключително важна образователна роля в нашето общество. Ние създаваме кадрите, планински водачи, инструктори. Надяваме се един момент и Министерството на образованието да обърне внимание и на програмите, които се водят по туризъм в средните училища, където да можем да приложим на практика това, което вече е гласувано в закона за реално приложение на туризма в учебните програми. Има ли в момента проблем, недостиг на планински водачи? Ами, като че ли има, защото имаме голям наплив и желание на много желащи имаме за курсове за планински водачи. Къде се учат? Кой провежда тези курсове? 960 часа е курса за планински водачи. Провежда се от няколко организации в България, една от които е нашата. И след като получат правото да бъдат планински водачи, то разбира се има няколко категории планински водачи. Най-ниската е, разбира се, най-разпространена. И имат правото да водят групи в планината, разбира се, на съответствие с категорията планински водач, която те притежават. Вие какво искате да постигнете обаче повече в тази посока? В сътрудничество с образователните институции в България? Основно с образователните институции нас не интересуват подрастващите. За да можем да им покажем, че не само България има паркове в градовете. Море. И планински ски курорти, да кажем. Освен това, има един друг вид туризъм, който е много по-интересен, много по-важен за тях, този така наречен активен планински туризъм, където могат да получат чистия въздух, могат да получат водата, могат да получат движението и своите активности. Това е изключително важно не само за подрастващите, между другото. Това е следващата насока, която има Българския туристически съюз. Здравословния начин на живот. Преди години, когато аз бях ученик, по 8, 9, 10 клас, началото на 90-те години, от училище ни водеха на планински туризъм лятото, на обиколка 10-дневна, например, в Рила, и по този начин запалиха голяма част от съучениците ми. Точно по това. Има ли в момента такива ученически, нали, така туристически, да, екскурзионни летуване? Точно така. Има ли ги в момента? Има го екскурзионното летуване. Не, за щастие все още много от хижите под нашия патронаж и не само под нашия патронаж разчитат на това екскурзионно летуване, за да запълзват леговата си база по време на летния туристически сезон. Има го екскурзионното летуване, основно се предлага от най-различни частни фирми, които са туроператори в тази област. Разбира се, с нашето съдействие. Често обикарам обаче хижите в България. Мога да ви кажа, че в последните години все по-рядко виждам деца, ученици, които организирано да летуват там. Това ще бъде основната наша мисия в близкото бъдеще, тъй като учащите се в момента средношколци са нашето бъдеще и бъдещата работна сила на България. Как тя ще трябва да бъде работоспособна, подготвена и силна. Как ще запалите искрата от тях за планинския туризъм? Тя искрата е запалена. Въпросът е, че трябва да се поддържа. Има много практики още от близкото минало и не само близкото минало, където в училище са създавани такива секции и туристически походи през уикендите, не само през уикендите, където
Децата са обучавани да опъват палатка, да палят огън, да оцеляват в гората, да общуват с природата, с дивите животни. И най-важното, което е, след като си свършат уикенда или пък излета, да си приберат буклука в раничката и да си го върнат обратно в градовете. Много правилно. Господин Велев, кога за последно спахте в хижа? Последно не успях да спа в хижа, че нямаше место, но спах в палатка до хижата. До хижата и беше много, много интересно. Хижа Македония. Хижа Македония в Рила, да. В Рила, за съжаление, тя не е под нашия патронаж, във връзка с едно бягане на един от утрамаратонците, което подкрепяхме. Има доста такива случаи на хижи, които поради една или друга причина са излезли от системата на Българския туристически съюз. Да, да, така е. Много тях няма да можем да възстановим, да ги върнем под патронаж. Една тази точно спомената хижа Македония. А ще се опитате ли да върнете някой? Ще разговаряме. Тя, общината си актувала по неведоми причини, не знам по каква причина. Тя винаги е била туристическа хижа към Българския туристически съюз, строена през между 32-та и 35-та година в миналия век от туристи под егидата на Българския туристически съюз тогава. Но така или иначе, общината в момента е актувала по неясни причини. Най-вероятно и малко и има вина и съюз, че са проспали възможността да си запазят тази собственост. По възможност ще направим всичко възможно, защото хижите са един от основните ни приоритети. Ние трябва да ги възстановим и да ги направим подходящи за посещение на туристите. И то масовия турист. Ще се опитате ли да върнете други хижи под шапката на Българския туристически съюз? Честно казано, моята цел е тези хижи, които в момента са под шапката на съюза, да ги възстановиме и да ги подготвим да приемат туристи на ниво. Защото в момента състоянието на хижите не е много добро. Какво е според вас, кажете? Ами, има много проблеми, особено и след влизането им в Европейски съюз. Разбира се, това не са лоши изисквания, но голяма част от хижите ни нямат пречиствателни станции. Голяма част не са водоснабдени по надлежния начин. Не са електрифицирани. Ние разчитаме основно на юзини, които се монтират на най-близката река, които не са винаги толкова мощни. Когато обектът ни е в национален парк, имаме доста проблеми с парковете, тъй като те си имат съответните изисквания. А ние там трябва да монтираме, трябва да извършим строително-монтажни работи на тези юзини или ремонт на тях. Съответно, пречиствателните станции, водопроводите и канализацията, която е необходима, за да отведе отпадните води в место, където да може да се изведе от националния парк. За състоянието на самите помещения нищо не казвате. За състоянието на легловата база. Прави ми впечатление на мен през годините, че самите хижи, основните им сгради, са така поремонтирани сравнително добре. Обаче, например, бунгалата покрай всяка хижа са в окаяно състояние. Защо се получава така? Така е. Наистина, преди години Съюза е имал изключително добро финансиране от държавата. Имало е години, когато 4% от тотото е било предназначено за туристическите хижи обекти и основно за дейността на туристическия съюз. Ако имаме дейност, ако имаме посещение на туристи, това означава, че ще има и обороти в хижите. Това ще даде и един фронт на самите хижари, които са едни изключителни хора на 2500, над 1800 метра, на такива височини да изкарват продукти, да изкарват туристи, да ги посрещат и после да трябва да връщат обратно буклука, който са останали. Всичко това на много места се извършва по доста примитивен начин, с коне и с кервани се зареждат тези хижи. И искам да ви кажа, че един голям респект към тези хора, които успяват все пак да поддържат местата за настаняване на тези височини в все пак прилично състояние. Но когато имаме оборот и посещение на туристи, ние ще имаме възможността и да възстановиме състоянието на обектите ни за настаняване и, разбира се,
много е важна помощта на държавата все пак. Ако вземете този лиценз, който споменахте в началото на разговора, това ще ви позволи ли отново да получавате част от отчисленията от приходите на Българския спортен тотализатор? Това предстоят разговори все още в бъдеще с партньорите ни от Спортното министерство, за да можем да наистина да постигнем тази си цел. И аз надявам, че те ще обърнат изключително внимание на ролята, която играе нашия съюз в живота, обществения живот в държавата. Но има ли го като вариант да получавате? Да, категорично се надяваме това, за да обърнат внимание. Защото освен самата образователна задача, която ние сме си поставили като съюз в средношколците и не само при тях, ние сме една от най-патриотичните организации в България, която все още действа на обществени начала с много силен заряд. Един от най-големите ни, ще дам само един бърз пример, след няколко дена, буквално на 27 май, от бреговете на Дунав край Козлодуй започва най-големия туристически поход в България по стъпките на четата на Христо Ботев, който завършва на 2 юни на Околчица с тържествата по случай 2 юни. Бих искал да поканя всички наши съмишленици и тези, които обичат планината и разбиране се не само планината, заповядат на тези чествания. Много други патриотични прояви предстоят постъпките на четата на Панайот Хитов и Бачо Киров в Дряново на 15 май, на Гоце Делчев. Днес имаме чествания от неговата кончина в град Гоце Делчев. Там е едно от добрите ни туристически дружества в Гоце Делчев. Постъпките на Левски. Много, много ученически прояви и много почти всяка седмица някое дружество има някаква проява в страната ни. И на финала, господин Венев, прави впечатление, че последните 30 години почти не са изградени никакви нови хижи в България. Аз лично се сещам само за две в Рила. Вие може би да знаете и още няколко, но едва ли са повече от 5-10. Ще създадете ли условия за това да се строят нови хижи? Новите хижи, да, така е. В високата планина е много трудно, тъй като по-голямата част от хижите ни им се намират в паркова зона, което е доста трудно за реализация на нови обекти. Такива, но се надявам да имаме възможността да отремонтираме, да реновираме съществуващите и това ще бъде основната ни цел в близкото бъдеще. Аз смятам, че имаме достатъчно обекти, на които можем да разчитаме. Просто трябва да вдигнем качеството на настаняване в тези обекти. На Запад има вече страхотни успешни примери за екохижи, които въобще дори самото строителство не замърсява. Материалите, които се използват, са от нов клас, екологичен, рециклируем. Това имах предвид, когато правим реновациите, ще ползваме точно тези технологии, за да можем да използваме и това е бъдещето. Благодаря ви за това участие. Венцислав Венев, председател на Българския туристически съюз.